И здравейте, приятели! Аз съм Кеша и днеска снимаме на Майнкрафт, т.е. на Кешакрафт. И сега искам да поиграя. Излязах от мината и за малко да ме убие едно зомби. Не съм събрал много неща за това копане, но пак било. Добре, значи сега целта ми да се построя някъде и тук къща. Не съм гладен. Ще почупа малко здравция. Така. А мога да се направя прадва, защото други глупости ги зарязах отдолу. Добре. Цак. Цак. Сори, ако се чува нещо така доста тихичко, но няма как телевизора да не върви. Все пак направя две бради, защото мисля да си кат доста дърво. Така. Добре, лагна. Лек лаг. И сега ми лага. Странно. Добре. Нещо само така настройки, че да е да. Добре. Така, къщата ми ще някъде наблизо тук до спаун. Мисля да си тегла някакъв текстчър пак. Добре. И с този текстчър пак ще играем в Кешакрафт. Заедно. Я чакайте, с брада. Като чупа дърво ми лагва. Я, ако застанете под него, то пак те още под тестера. И за първи път Майнкрафта да ми върви добре. Доста чънка ми вървеше тук в момента. Добре, още малко дърво си взех. И аз викам да почвам да си строя къщата, защото събрах доста купчета. Деламе кабълстон. Так. И тъй. Каква ли къща да направя? И тук да я започна. Но, 2, 3. Добре, защо ли броя? И аз не съм сигурен. Но вай, аз не знам рецептата за врата. Как тъй? Защо? Така. И тук е тъй почвам сега. Добре. Нека тук да построиме. Опа. Добре, лагнаме. Викам, че поставях копчиве на главата брадвата. Добре. И там видяме са овца и там.
Докато бях в мината, събирах много неща. Събрах колкото тук да си построя някаква броня. И намерих хубава кирка. Ето така го фиям на нищо с каблстона. Да ми помага. Добре, тая къщата си мислех да я правя да я извън кадър, но ми дойде идеята днеска да снимам. Тоест всеки ден очаквайте поредица от тази седмица, всеки ден очаквайте да снимам, но ето тази игра. Съм ли огладнял? Добре. Окей. Добре. Загледал съм се в екрана на телефона. Не в този на компютъра. И така, като се загледам, става супер гадно. Добре, защо тук не се навъртат някакви овце да мога да ги убия? Нито една овца няма да мога да спа. Ще трябва да пиша... То... 1000... Не, 100. 100. Добре. Добре, да пробвам с дървена брадва. Дали ще ми лаги? Ако се направя дървена брадва. Добре. Я. Лаго има ни... Чакай. То не че с другата брадва ми лагва, ама... Добре. Тавана ще от каблстоун. Добре. Тук сега ще се опитам да направя някаква врата. Добре. Сега ще се пробвам. Те е често. Да не вижте. Не. Тъй. Да, това са табелките. И тук. Добре. Ходим на кеша. Добре, къщата почти ми е построена, която исках да я строя. И затова ще си я достроя. Но първо да видя рецептата за врата. Как беше? Тъй. Не. Как? Тъй.
Тъй, не. Добре, що не мога да си направя врата, може и после като свърши клипа да такова, да ви видя рецептата, че преди много врати правих, а сега не и тъй. Само теписки. Добре, Майнкрафт ми прави някакъв проблем. Представете си какъв съм нуб да не зная как да си направя врата. Аз изобщо не огладнях, де. Само в началото там не бях да съгладен, дето ходих да минионствам. Добре, имам 34 кобалестон. Ти сега да не се легава. Добре. Добре. Добре, това да го махна, защото ми взема почти целия екран. И... честита баба Марта искам да ви кажа само. На хората, които са българи и които са българи и които празнуват баба Марта. Добре. Ще един чест. Ще имам двоен да стане. Не. Няма да му има и единичен за сега ми стига. Пък може после да си изкадарва. Така. Ги подреждам. Добре. Чудите са как ги подреждам те. Значи натискам Shift и с мишката. Цак. И то се подрежда автоматично от само себе си. Добре, само така да направя. Но... как се пише? Искам тук сега да покажа моите неща, където са... Добре, това какво е? End кристал. Добре, това не съм виждал. Добре, по-хубаво да не го виждам даже. Ето ги. Dark Oak. Добре. Тук в Майнкрафт трябва да знаеш всяка една рецепта. И... те може да направим, да ми е в другата ръка, ама не искам. Ето хома на... Опа. Фак. Добре, ще се го читна. Иха. Така. Аз вратата съм я сложил и пак я читвам вратата, но както и да е. Босайте! Босайте! Та-та-та-та-та-та-та-та-ра. Добре, това ми е къщата на меня за в момента и се надявам да е хубава. Сега режима на играта. Добре.
Ще събира, тук сега малко кобалстон. Ще го наслагам. И сега и тук. Чупа. Добре, смисъл това да е за клипът. И чао.